Здравейте хора, в момента играем на Truck Simulator Driver. В момента почвам. Ето, сега започваме. Караме камион Volvo и играта е супер интересна, има много коли и камиони. Ето, както виждате, сега да разгледаме нашият камион. Ето го. Супер! Какво мога да ви кажа друго? Сега отиваме да закачим едно рамете и след това ще ходим някъде. Ето. Така. След това, като направим 2-3 курса, ще тунинговаме камиона и ще карам. И сега сигурно ще вземем ето тази доставка за 468 лева на 408 км. И сега е време да потегляме. Давайте. В момента сме на дълги, защото ми е по-удобно да карам. Бутаме си като купешко прасе. И ще съм това с предавките, защото е гадно. И бум. Карго, бла-бла-бла, карго, бла-бла-бла. И ауто. Ето така. Готови сме. Извинете, но ми е включен телевизора. Така. Започваме. Както виждате, има нов камион. Единият е влекач, другия е камион. Ето така. И сега да започвам да караме. Както виждате, вече карам по бодюра почти. Какво ми, Рашо, не може ли да ги пуснем? Къде е рекията отдолу? Качил ли си?
seeing right now, he has way less troops than you. Oh, wait, shooting на arrows. клипче, Wait, well, they're going да down. дойде Why did they all въпроса да die? изтегли. You see how they're changed the formation? Even if we go the inverse arrow formation, we might have a chance against the archers. Okay. И така, за